Така че не дейте да съдите хората, просто моля ви, избягвайте да съдите. Изключително осъдителни, груби, гадни копелета сме станали в днешно време. Просто това е нещо, което е особено голям проблем и е особено голям проблем в християнските общества. И затова аз страня просто да общувам с определени християнски кръгове, защото просто отиваш и почват да те бият с стихове от Библията, как ти си нечестив, как ще идеш в ада. Ама вие не сте Господ, пичове, за да знаете кой ще иде в ада. Вие не сте Господ и не познавате сърцето на един човек. Това как изглежда някой, как се изразява, как се позиционира в онлайн пространството. Стига да не противоречи на Библията. Не знам просто как си позволявате така да определяте кой ще отиде в ада, кой под стария влог имах някакви коментари, че съм бил обладан от демони, че ме мъчили бесовете. Наистина, много ме кефи как влизате в ролята на Господ и вие знаете какво го мъчи и какво се случва, нали, вътре в него. На базата на това, че е споделил чувства и емоции, които преживява всеки един човек. Насърчавайте хората, не дейте да бъдете... Мисълта ми е, насърчавайте хората, бе. Ако сте християни, молете се за хората, които не харесвате. Не дейте да ги храните, не дейте да влизате в конфликт. Ако имате нещо лично да им кажете, като поправка, като коректив, като нещо, което наистина виждате, примерно някой псува, някой безчинства в някакъв истински гаден такъв размер. Идете и го питайте просто, какви са му намеренията. Не дейте да влизате и да директно да вземате някаква осъдителна позиция, която смазва човека и има твърде много омраза, твърде много съдене в днешно време. Бъдете насърчители, вдъхновявайте хората, обичайте хората, давайте надежда, сейте вяра, размътвайте съмнението, бъдете хора, които изграждат, бъдете строители. Истината е, че интернета и въобще света днес е пълен с псевдоморалисти, псевдосветци, просто такива себеправедници, които се крият зад пасивна агресия, зад манипулация, зад някакви маски. Все едно всички нямаме проблеми, все едно всички нямаме кусури, все едно всички нямаме грехове, все едно всички не сме грешници. И някой се издига повече от някой други, почва да го хули, да го смазва и си мисли, че помага, че го поставя го на място му. Внимайте, хора, много внимайте. Просто Бог е любов на първо място. И каквото и да правите, апостол Павел е казал, го правете с любов и от любов. Не съм аз, който се е обидил, нито нещо съм се засегнал. Много важно да го кажа. За мен обидата е за жените. Мъжете не имат право да се обиждат. Но има наистина хора с слаба, лабилна психика, които буквално една дума може да ги смаже. Някои хора могат да стигнат до самоубийство заради такива неща. Някои хора влизат в депресия, в тревожност, паник атаки заради такива неща. Просто говоря, ако сте християни, нещо не ви харесва, помолете се за човека. Огромна сила има усърдната молитва на праведника. Помнете го това нещо. Не дейте да съсипвате и да смазвате хората. Казах, на мене не ми действате. Всичко най-хубаво, Бог да ви благослови. Но внимавайте с тия, които са слаби, които са лабилни. Защото има много такива същества в света. Внимайте да не ги смажате тях, защото както мене ме натискате, че съм щял да отговарям един ден, и вие ще трябва да отговаряте един ден. Да знаете, не е само за мене съдът.